Един фермер използвал стълбове, за да направи ограда за кончето Хейзъл и понито Поли. Фермерът използвал 26 стълба, за да направи оградата на кончето Хейзъл и 19 стълба за оградата на понито Поли. Колко стълба използвал фермерът общо? Поощрявам те, ако искаш да спреш видеото и да се опиташ да отговориш. Предполагам, че си се опитал, така че нека премислим отговора заедно. Винаги, когато решаваш текстова задача като тази, разбери какво се търси. Каква е историята в главата ти? Един фермер прави ограда за два различни коня, за кончето Хейзъл и за понито Поли. Тук дори има рисунка на кончето Хейзъл и понито Поли. Те много си приличат. Фермерът използва 26 стълба, за да направи оградата на Хейзъл, така че ето ги тези 26 стълба тук. Това са тези 26 стълба за оградата на кончето Хейзъл. Не съм ги броил, но се доверявам на художника за това, че тук са 26 стълба и после 19 стълба, за да направи оградата на понито Поли. Това тук са 19 стълба. Колко стълба е използвал фермерът общо? Общо, следователно, какво искат да направим? Да съберем или да извадим тези числа? Добре, търси се общия брой. Колко стълба общо е използвал фермерът? Добре, общия брой показва колко са използвани за оградата на Хейзъл и за оградата на Поли. Значи ние трябва да съберем тези две числа. Ще съберем 26 и 19. Или нека погледна, 26 са в този кафеникъв цвят. Това са 26 стълба за изграждането на оградата на Хейзъл. И ние ще ги добавим към 19. Ще ги добавим към 19, значи 26 за кончето Хейзъл и след това 19 за понито Поли. Искаме да ги съберем, защото се търси колко стълба са използвани общо, значи за оградите на Хейзъл и Поли. Нека съберем тези числа. Първо, трябва да започнем с редицата на единиците. 6 единици плюс 9 единици е 15 единици. Но тук можем да напишем само една цифра. 15 единици е същото като 5 единици и една десетица, нали? 15 е точно една десетица и 5 единици. Затова по същество пренесохме тези 10 единици като една десетица ето тук, или както се казва, пренасяш едно на ум, така е прието да се казва. Казваме 6 плюс 9 е 15. 15 е 5 единици и една десетица. Записахме тази една десетица в реда на десетиците и после една десетица плюс 2 десетици плюс една десетица. Добре, 1 плюс 2 плюс 1 е равно на 4, така че това ще бъде 4 десетици или 45. Колко стълба са използвани общо? 45. Сега някои от вас може да са се опитали да извадят 19 от 26. Това щяхме да направим, ако се питаше колко стълба повече използва фермерът за оградата на Хейзъл, отколкото за оградата на Поли. Тогава щеше да извадиш 19 от 26, за да намериш разликата, но не се пита колко стълба повече са използвани за Хейзъл, отколкото за Поли, нито колко стълба по-малко са използвани за Поли, отколкото за Хейзъл. Не се търси това. Търси се колко стълба използва фермерът общо и за това събирахме.